Здравейте и добре дошли в новият ми влог, в който ще ви покажа как си оправихме градината, какви зеленчуци си посадихме и излезна ли изобщо нещо от тях. Започнахме първо с подготовката на самата почва, защото в самия двор преди години имало къща, самата почва не беше готова, за да засадим директно върху нея и трябваше първо да се обработи. А това, което видяхте преди малко, бяха малините, които засадих, но бяха абсолютно без успех. Това вече е готовата част от градината, която ще използваме за засаждане на наши зеленчуци. И ви показвам колко наистина много боклуци и колко много работа по двора има все още. И гнездото на лястовичките, което мисля, че те вече не използват. Знам, че вече ставам досадна с тази гледка от терасата, но моля ви се, вижте колко е красиво. Няма как да не ви я показвам във всеки един влог, защото аз когато застана и просто си почивам докато я гледам. Взехме си доматите от един човек, който всъщност е за мен лично най-добрият производител на розови домати в област Пазарджик. И Иван и баща му ги насадиха, защото в деня, в който трябваше да ги съдим, аз не се чувствах добре, но ние направихме колците и си ги вързахме, за да не падат самите домати. А сега в момента виждате вече готовата ни веранда и имаме входна врата, която закупихме от фирма Елегант 21 и наистина сме много доволни. Много е качествена, тежка врата и ние искахме точно такава, която наистина ти създава едно чувство на безопасност, защото всеки, който е ходил в по-евтини магазини, по-бюджетни, може да види каква е разликата между една тежка врата и такава, която е паянтова. Днес ще ви покажа докъде сме стигнали с къщата и ще полеем доматите и тиквичките и ще ви покажа какви неща си имаме в градината. Първо започвам с тиквичките. Ето ги, тръгнали са вече няколко тук. Доматчета. Тук продължаваме с още тиквички. И още доматчета. Ето ги и тези. И сега цялото това нещо трябва да се полее и да се изкорени, защото си има доста работа. И след като всичко е полято, сега започваме да махаме бурени. А пък аз се забравих обувките, чорапите и добре, че са чорапите на детето, защото градина с джапанки, дори и селски, не се маха. И ето го, 20 минути по-късно вече са махнати всичките бурени. Чакайте само да ви обърна. И така е доста по-добре. И сега отиваме да полеем и последните ми живи цветя. Ето е къщата. Защото големите градушки, които бяха тук преди известно време, може би преди седмица и половина-две, унищожиха много голяма част от тях и след което слънцето ги довърши. А сега ще ви покажа тук къде сме стигнали с ремонта.
Това, което виждате, е верандата. Мисля, че ние сме я показвали в предни видеа. Имаме си вече входна врата, много сме доволни, супер качествена е. Монтажът също наистина беше много добър. И отвътре за сега няма абсолютно никакви подобрения, освен това, че вече имаме инсталация. Процесът става много бавно, докато събираме оферти, идват майстори, изобщо не е толкова лесно, както аз си го мислех. Това са всички строителни материали и част от боклуците, които майсторите все още не са събрали. Преди около 2-3 седмици дойде цял контейнер, но просто не стигна, нали, то е ясно. И остана още много работа, но въпреки всичко ние си използваме двора за игра с коки, като в момента той е след операция, така че не е много активен. Главно седи върху одеялото за пикник и си играем там, измисляме си тихи игри и разбира се нашите любими котки, които всеки път, когато ни чуят, че сме там, ни посещават в двора. Като ние не ги гоним, защото знам, че те много помагат при борбата, ако мога така да го кажа, с влечугите, змиите, жаби и всякакви такива гадори. Показваме им, че наистина са добре дошли при нас. Ако имаме нещо за хапване, винаги им даваме. И Коки, разбира се, страшно много им се радва. Винаги ги опитва се да ги гали. Сега вече не иска, защото все още го боли. И така, ако ви е интересно такъв тип видеа, следете профила ми, защото те първа предстои тежката артилерия. Лека вечер! И след това видео скачаме във времето 2 седмици напред. Коки вече е по-добре, прави бели, обикаля се изобщо. И нещо много важно, имаме турбозол върху стените в стаите. Не избрахме гипсокартон, защото той с времето се нацепва и просто преценихме, че по-скъпа, но пък много по-здрава и дишаща маска е турбозолът и това беше нашият избор. Имайте предвид, че самите клипове изискват време за каналът ми, защото и ремонтът не тече с такава бързина, с която си мислехме ние, но ако все пак ви е било интересно, може да харесате видеото и да се абонирате за каналът ми. Благодаря за вниманието!